да спиш през това време. Нощ е, защото е тъмно. О май гаш! Айде да спим двамата. Аз се свръкнах само да стресна. Не ти вярвам на твоите думи, Катнап. Ей! Ми тук чикън. Айде да спим. Чакай да обърна камерата. Айде там да спим. Да, добре ще бъде. Айде, идвай. Няма одеяло. И какво, като не ми е студено? Хубаво е да си робот с големи зъби. Някой друг ще дойде ли да ни дразни или не? Аз Dog Day снимам как спът. Ей, ти Dog Day, ами тука.